Здравейте, аз съм Майя Костадинова. Започва денят на живо. Ето и темите в предаването. Гърмен с ултиматум към властта. Дават седмица срок за събарянето на ромските къщи. В противен случай започват протести. За дните след боя между българите и ромите в Благоевградската община. Страстите успокоява лично вътрешният министър Румяна Бъчварова. Армията на България ще се финансира от частни дарения и банкови лихви. За новата идея на министъра на отбраната и за състоянието на ведомството след постоянните скандални назначения. В студиото говори бившият военен министър Ангел Найденов. Румънка скара ГЕРБ и реформаторите. Моника Маковай разкритикува промените в Конституцията, които реформаторите искат. За българския модел и румънската реалност. Журналистите Александър Симов и Владимир Бариано един срещу друг в студиото на Денят на живо. Половин милион души е разликата между ГЕРБ и БСП, ако изборите са днес. Проучването на Гала почита близо 70% недоверие към депутатите. Има ли нагласи за радикални промени сред избирателите? Отговаря Димитър Ганев от Гала. Жителите на Гърмен дадоха седмица на властите да се справят с ромската престъпност. Те искат незаконните постройки да се премахнат. За да решат проблема, вътрешния министър и главния секретар на МВР отидоха на място. Румяна Бъчварова обаче не беше посрещната много радушно. Знаете, бой между българи и роми предизвика извънредното положение в района и засилената полицейска охрана. Сега на място по време на срещата беше там Пламен Петров. От новините на канал 3. Добър вечер, Пламене. Кажи ни какво се случва в момента при теб и срещна ли се министър Бъчварова всъщност с жителите на Гърмен? Добър вечер. Добър вечер. Здравейте отново от ефира на канал 3. Продължава да направим обстановката тук в село Гърмен, където днес, може би вече повече от 7-8 часа, екип на телевизията следи какво се случва в селото. Започнем с хронологията. Още по обедните часове имаше заседание при областния управител, който така или иначе не се стигна до някакво конкретно решение. Единственото решение, което беше, че ще се свика кризисен щаб в следобедните часове, заседание между областния управител на Благоевград Бисел Михайлов, главният секретар на МВР Георги Костов, който пристигна около 16 часа, а след 17.30 тук в село Гърмен пристигна и вице-премьерът и министър на вътрешните работи госпожа Румяна Бъчварова. Повече от близо 3 часа продължи това заседание между инспекторите, т.е. отговорните фактори, кмета на село Гърмен, госпожа Милка Капитанова. Така или иначе, това, което успяхме да разберем малко по-късно, след като приключи това решение и това заседание на този щаб, ако можем така да го наречем, кризисен, с разрешаване на проблемите в село Гърмен, до конкретен резултат почти не се стигна. Може би извод, който трябва да бъде направен, е, че според Румяна Бъчварова ще бъде направена проверка на всичко това, което се е случило тук в село Гърмен, с незаконните 124 от 125 постройки незаконни в ромската махала Кремиковци. Тя беше приета, разбира се, много щедро в самото начало, около 17.30, когато пристигна, след което не пожела да се срещне с жителите на село Гърмен, качи се горе, проведе тази среща с кризисния щаб и в момента, когато излезе, тя се срещна с жителите на село Гърмен, но това, което направи впечатление, че не може да се постигне реален резултат или реален отговор на всичко това, на всички тези търсени въпроси от страна на жителите. Кога ще бъдат премахнати ромските махали, защо продължават да живеят незаконно, защо не продължават да съществуват тук, без да си плащат данъци, както всички останали жители на село Гърмен. Въпроси, които те не получиха отговор, така или иначе битката между ръководството на общината и жителите на село Гърмен продължава. Какво ще се случи от тук нататък, ние не знаем. Единственото, което успява да разберем и да каже госпожа Бъчварова, беше това, че по законовите мерки ще бъде установено кои са нарушителите и ще бъдат взети във възможно най-кратък срок строги мерки за всичко това, което се случва в село Гърмен. Така иначе напрежението тук остава. Преди броени минути от тук се тръгна и главният секретар на МВР Георги Костов. Така че за сега, поне може би 15 или 20 минути, след като се отпътува госпожа Бъчварова и Георги Костов, обстановката започна постепенно да се нормализира в центъра на село Гърмен. Това е по-интересното за сега от деня и всичко това, което се случва в момента в село Гърмен. Добре, благодаря ти, Пламен Петров, на живо от Гърмен. Надяваме се скоро да имаме вече и ясни отговори на поставените въпроси.
Иначе друг протест ще да се случи. Подготвя се възстановяването на работата на площадката в Иганово. Ангажимента беше поет от Министерството на икономиката, след като синдикатите поискаха оставката на министър Божидар Лукарски и заплашиха с протести. Работниците скочиха срещу забавянето на възстановяване на дейността и се притесниха, че няма да получат заплатите си. Само за няколко часа обаче получиха уверение, че ръководството на ВМЗ Сопот има пари за възнагражденията и те ще бъдат изплатени по график. Веднага от синдиката се извиниха на икономическото ведомство и оттеглиха искането си за оставка на министъра. Вероятно, работата в Иганово ще започне до седмица. По изчисление на изпълнителния директор на ВМЗ Сопот, щетите от взрива възлизат на 3 милиона лева. Лош късмет преследва министъра на отбраната Николай Ненчев. Още с назначаването му на поста стана ясно, че пари за нови изтребители няма, че назначените от него служители в Дружеството за търговия и снабдяване нямат достъп до класифицираната информация и че самият министър вече се разследва за отказан подкуп. Има ли хаос в Министерството на отбраната? Бившият министър Ангел Найденов е в студиото при нас. Добър вечер, господин Найденов. Добра да е. Има ли хаос в вашето бившо министерство, на което вие бяхте министър, или по-скоро има неразбория поради липсата на средства? Всъщност можем да търсим отговорите и в двете посоки. Очевидно, че така подредени новините от министерството показват една голяма доза непознаване на същността на работата в Министерството на отбраната. Подбор на хора, които до голяма степен отговарят по-скоро на политически и партийни предпочитания, отколкото на изискванията за обективност и професионализъм. И от друга страна, разбира се, министър Ненчев наследява една система, която страда от хроничен недостиг на финансови средства в резултат на недофинансирането на самата система. Това е фактически проблем, който наблюдаваме от 2009 година насам. След едно драстично намаляване на средствата, тогава в първата година от управлението на кабинета Борисов 1, с повече от 40%. Всъщност България беше сред държавите с най-голямо намаление на средствата за отбрана. Втора след Естония в рамките на НАТО. И като министър обаче получихте ли по-висок бюджет за отбрана? Получих бюджет, който беше равен на бюджета за предходната година. Тоест имахме едно задържане на нивото. Защо? В рамките на едно цяло. Ето казвате, те са имали абсолютен минимум, са достигнали в финансирането на Министерството на отбраната. Защо вие не се преборихте за повече пари за отбрана? На практика с целевите средства, които бяха получени в Министерството на отбраната, включително за модернизация на комуникационните системи на изтребителите и на земните радиолокационни станции, ние щехме да отбележим един по-голям ръст на средствата в сравнение с бюджета на предходната година. За да кажем за какво точно говорим, бюджета на Министерството на отбраната, който аз наследих, беше 1 милиард 85 милиона. На практика за 2014 година, преди оставката на правителството, ние щехме да имаме 1 милиард 85 милиона, плюс допълнителни средства, които щяха да бъдат използвани за комуникационни информационни системи. Всъщност, тогава, когато говорим за тези около 1% и половина разходи за отбраната от брутния вътрешен продукт, нека да кажем, че те са само отправната точка, от която трябва да търсим допълнителните средства за реализация на проектите за модернизация на българската армия. Всъщност, става дума за 9 приоритетни проекта, които са на общата стойност около 4 милиарда лева. Една внушителна сума, която трябва да бъде планирана и изразходвана в периода до 2028 година. Искам само за секунда да задържите мисълта си, тъй като имаме лек проблем с микрофона ви, да поканя колегите, ако могат да дойдат при нас, за да го сменят. През това време обаче искам само да направим едно уточнение. Тъй като вие споменахте за радиостанциите, които сте закупили за изтребителите, спомням ли си правилно, че Бойко Борисов каза, че те са абсолютно несъвместими? Не, става дума тук в случая за средства, които трябваше да бъдат използвани за модернизация на авиониката на изтребителите, доколкото тази авионика, т.е. навигационните и комуникационните системи, с които са оборудвани изтребителите, влизаше в конфликт с честотите, на които трябваше да работят скоростните влакове по отсечката Пловдив-Свиленград. Всъщност, това е един ангажимент, който България трябваше да изпълни до
2016 година да освободи определен набор от честоти и съответно да се преодолее този конфликт в работата на различните диапазони, на които работят изтребителите и съответно скоростните влакове. Добре, да продължим натам обаче по въпросите, тъй като имаме още доста. Нека да се върнем към назначенията, направени от сега от вашия наследник на поста. Казахте преди малко, че според вас това е некомпетентност и се назначават хора, които нямат нужните качества. Обяснете ни защо е нужно един директор на дружество да има достъп до класифицирана информация. В случая говорим за Росица Русева, която беше първия началник на дружеството за снабдяване и търговия. За нея се оказа, че е бивша учителка и няма нужните качества. След нея, който нейният всъщност наследник, също се твърди, че няма достъп до класифицирана информация. Защо е важно на тези постове хората да имат подобен достъп? Всъщност, нека да поясним, че говорим за хора, които се оказва, че са на практика в близки политически или партийни отношения с министъра на отбраната. Ако не ме лъжи паметта, госпожа Русева е активист на БЗНС, в това число с происход от региона на Ямбол, откъдето е и министър Николай Ненчев. За вторият назначен за изпълнителен директор на снабдяване и на търговия става дума за човек, който е лидер на СДС в един от районите на София. Всъщност, отново подчертавам, очевидно става дума за хора, които не отговарят на изискванията за професионализъм и за познаване на работата, с която ще се занимават, а за определени партийни интереси чрез техните назначения. Защо е необходимо? Ами защото боравят с такава информация. Те сключват договори, те подготвят сделки, те се занимават с списъци на имущество, въоръжение, боеприпаси и техника, които са с отпаднала необходимост от българската армия. Това, че с отпаднала необходимост, обаче не означава, че те не се придружават от информация, включително такава, която е свързана с тактико-техническите параметри на тези изделия, което представлява класифицирана информация. Как биха могли да боравят с всички списъци, съответно да правят оглед и преглед на тези боеприпаси и въоръжения, които биха продавали, без да имат достъп до класифицирана информация? Добре, да се ли информация? Прави проверка преди да бъде назначен някой на поста? Не е ли редно така да се прави? Такова е изискването по закон, преди да бъде назначен съответния служител, да бъде направена проверка и съответно той да получи достъп до класифицирана информация. Понякога се практикува тогава, когато налагат съответните потребности на дружеството или на министерството, да се назначават хора с така наречен ограничен достъп до класифицирана информация, което обаче, предполагам, което обаче означава, че в много кратки срокове, в рамките на не повече от месец, трябва да се здобият с този достъп до класифицирана информация. Впрочем, аз все още нямам отговор на въпроса, имат ли членовете на управителния съвет на дружество ТЕРЕМ, борда на директорите, и имат ли всички достъп до класифицирана информация, защото там имаше същия проблем с председателя на борда на директорите, който нямаше достъп до класифицирана информация. Добре, обяснете, защо се правят всички тези промени и каква е разликата, например, с времето, в което вие сте бил министър? Ами вижте, партийни интереси... Партийните назначения обаче ги има при всяко правителство и вие го знаете много добре. Аз имам претенцията, че нямаше такива назначения в системата на министерството и в частност в рамките на търговските дружества. Защото директорът, който аз заварих на снабдяване и на търговия, продължи своята работа до месец ноември на 2013 година, когато избухна скандала с частите за танковете Майбах. Знаете, да. Това е една отдавнашна сага в Министерството на отбраната. След него беше назначен също човек, който е бил в тази система, който е ръководител на търговския отдел на самото дружество. Никога не съм си позволявал да освобождавам специалисти по начина, по който го направи... Тук говорим за директори на търговски дружества, нали? Не за специалисти точно. Вижте, това са специализирани търговски дружества, в които не можете просто да хванете някой от улицата и да очаквате, че ще има резултат от неговото назначение. А какъв интерес може да има някой, за да смени тези хора? Какъв може да е интересът? Ми партийни интерес. Само партийни? Ами да, разбира се. Търсят се подходящи места, вероятно с очакването, че там всеки би могъл да се справи.
Добре, прехвърлям ви сега към следващата тема. Става въпрос за изтребителите. Ни стана ясно, че министър все пак ще иска да стартира процедура, с която да започне търга за избор на фирма, откъде да купим тези изтребители. Кажете ни, това всъщност ще се случи или кога ще се случи? Позволете ми да направя следната оговорка. В рамките на миналата седмица ние имахме възможност много пъти да говорим по темата за отбраната, съответно за сигурността, доколкото имахме разглеждане и приемане на доклад за състоянието на отбраната и на въоръжените сили, и от друга страна един пакет от закони, които са свързани с националната сигурност, в това число с законопроекта за служба военна информация, респективно за военното разузнаване. Доклада за отбраната представи една много реалистична картина на състоянието на отбранителния сектор, която е достатъчно тревожна. В основата на тази тревога стои ето този проблем, за който споменахме, системното недофинансиране на системата. И когато говорим за недофинансиране, нека да си даваме сметка, че това е основният проблем, който стои в основата на констатацията за ерозия на отбранителни способности. Какво означава ерозия на отбранителни способности? Намаляваща сигурност на България и на българските граждани по отношение на отбраната и съответно на военната сигурност на страната. Означава, че тогава, когато трябва да се реализират проектите за модернизация, които ние сме съгласували с нашите партньори, и когато няма средства, ние ги отлагаме. Имах възможност да посоча, че ние сме одобрили пакет от цели за способности на въоръжените сили до 2028 година, който включва 55 цели. От тези 55 цели, 38 са от предишни години, от предишни пакети, които ние сме отлагали. Нали си даваме сметка как гледат на нас, нашите партньори, тогава, когато ние не изпълняваме нашите ангажименти. Даваме си, впрочем, нямаме и пари. Впрочем, да си даваме сметка и за следното. Често пъти казваме, НАТО ще ни пази, забравяйки, че колективната отбрана е съвкупност от отбранителните способности на всички страни членки. Аз поне не съм чувал за страна, която да гори от желание да увеличава собствените си разходи за отбрана, компенсирайки неизпълнението на ангажиментите, които са поети от други държави. Така че тогава, когато ние не осигуряваме необходимите средства за модернизационните проекти, отлагайки тези проекти, ние натоварваме като цяло системата на нашите партньори. И второ, винаги тогава, когато отлагаме, нещата стават по-скъпи. От наблюденията, които имате, само искам да ви попитам, и от информацията, която имате от ваши хора, които са останали в Министерството на отбраната, смятате ли, че ще се стигне до момента, в който натовски изтребители да трябва да охраняват българското въздушно пространство? Ами, силно се надявам, че няма да стигнем до един подобен вариант, макар че такъв вариант не бива да се изключва. Защото ресурса, с който разполагаме, за да гарантираме със собствени изтребители, т.е. със собствени сили, изпълнението на нашите отговорности и задачи е до средата на 2016 година. Т.е. ако ние нямаме перспективата по какъв начин след 2016 година гарантираме нашия въздушен суверенитет и изпълнението на нашите задачи по охрана на въздушното пространство, ние в такъв случай трябва да търсим друг вариант. А ние какво ще правим? Другия вариант е по аналогия с изпълнението на подобни задачи в балтийските държави, където наши партньори в рамките на НАТО със свои военновъздушни сили са поели охраната на въздушното пространство. Аз смятам, че такъв вариант е крайно неприемлив. Той би бил скандален вариант, включително и на фона на повече от 100 години история на българските военновъздушни сили. Затова ние първо трябва да осигурим необходимия ресурс, с който да се удължи ресурса на двигателите, които са необходими за изтребителите, т.е. да имаме достатъчно наброй изтребители, които да бъдат в дежурство и които да бъдат в изчакване, т.е. да има едно редуване на необходимите ни изтребители. И второ, наистина трябва да се стартира процедурата за купуване на нов тип боен самолет. Само да кажа на зрителите колко години отнема тази процедура. Нов тип боен самолет, като си даваме сметка, че минимум 3 години са необходими от момента на сключване на договора
за доставката на тези изтребители и същевременно да не забравяме, че не е само доставката на изтребителите, необходимо е обучаване на пилотите, необходима е промяна и адаптиране на летищната инфраструктура за новия тип бойни самолети. Естествено, необходимо е придобиване на умения за бойна експлоатация на тези самолети. Тоест имаме период от време от 3 до 5 години, в рамките на които ние трябва да се справяме със собствени сили по изпълнение на задачата за въздушен суверенитет. Че изтребителите ще бъдат карани, извинете ме, ако не е точен термин, който използвам, извън срока на експлоатация от следващата година, който приключва за повечето от тях, възможен сценарий ли е? Не, те не могат да бъдат използвани при изтичане на техния ресурс. Това, което мисля, че към което мисля, че се ориентира Министерството на отбраната в случая и командването на военновъздушните сили, е да се гарантира с минимално необходимите средства удължаване на ресурса на двигателите, за да могат да бъдат използвани самолетите. Стана дума за това, че е възможно с силите и техническата поддръжка на българските специалисти, инженери и техници да се извършва това удължаване на ресурса. Аз си мисля обаче, че това е също един краен и много рискован вариант. Защото тук отпада сертифицирането и отговорността на завода-производител в лицето на руските заводи в рамките на РСК МиГ. Но пооткъсваме нашата зависимост от Русия, каквото вижте, е една от тогава, основните когато, цели на Министерството тогава, когато, на отбраната. Тогава, когато говорим за откъсване, това означава удължаване на ресурса на двигателите с не повече от 5 часа. Нали си даваме сметка какво означава един двигател да разполага с ресурс от 5 часа? Това е на практика едно или две вдигания по разпореждане на командния център за въздушен суверенитет на НАТО, да, на нашите изтребители. Аз си мисля, че това може да бъде само вариант, който да гарантира някакво вързване на ползването на изтребителите след основен ремонт на двигателите, който би дал ресурс от порядъка на не по-малко от 300 часа и същевременно стартирането на процедурата за закупуване на новия тип боен самолет. Макар че, говорейки за новия тип боен самолет, нека си даваме сметка, че не по-малко потребности имат военноморските сили. Включително от модернизация на съществуващи кораби. Включително от стартиране на проект за производство или закупуване на нови патрулни самолети. Не по-малко потребности имат и сухопътните войски от нови бронирани машини. Но пари няма. Ето една идея на Министерството. Това... Последен въпрос. Нямаме време наистина. Да се финансират отбраната с пари от чуждестранни физически лица, юридически, дарения и от банкови лихви. Примамливо звучи, но според мен е наивно да очакваме, че необходимите ни не по-малко от 150-200 милиона лева за капиталови разходи на Министерството всяка година могат да бъдат осигурявани чрез лихви или чрез дарение. Това могат да бъдат варианти, които да подпомагат бюджета. Тоест, вие ги приемате, не ги отхвърляте. Не ги отхвърлям, но смятам, че е наивно да се разчита на подобни източници, ако не е бюджета на страната. Ако не е бюджета, добре. Благодаря ви много за този разговор. Беше изключително полезен. Ще ви чакам отново в студиото, защото имаме да говорим още за проблемите в армията и не само закона за специалните служби, така че скоро ви очакваме отново при нас. А сега по политическата тема, която продължаваме в предаването, управляващите са в фазата на рутината и не се възприемат като любопитно явление. Това показва изследване на Gallup International на обществените нагласи към политиката и икономиката. От него става ясно, че нови любимци на политическата сцена няма. Димитър Ганев с изводите включваме накратко по телефона. Добър вечер, господин Ганев. Здравейте на вас и на вашите зрители. Няма изненада, доколкото разбираме за харесвани, по-харесвани, по-малко харесвани политици. Все пак тенденцията. Кои са основните най-харесвани лица на политическата сцена у нас? В групата на най-харесваните министри безспорно стоят имената вече няколко месеца на фигури като Лиляна Павлова, като Петър Москов, като Ивайло Калфин, там е и господин Борисов. Това са нива на около една трета доверие имат хората. Една трета от хората имат доверие на тези личности. Разбира се, на първо и на второ място категорично стоят вече, може би, над една година, ако не и повече, Кристина Георгиева, еврокомисаря, и столичният кмет Йорданка Фандъкова. Така? Но няма съществена динамика. Най-нахаресвани кои са? Най-нахаресвани. На дъното кола?
най-нехаресани в дългото мога да се казва, че господин Николай Бареков се е ползва с около 2% доверие. Няма късмет. Ако... Добре. Остава, продължаваме натам обаче, защото нямаме много време. 68%... Все пак искам да кажа, че изследването е проведено между 8 и 14 май. Между 11 респондента, национално представително, сметът на регистрация, лице в лице, просто длъжен съм да кажа по спорта на изследването, да е ясно, че преди 10 дена някъде свърши от терена. Близо 70% неодобрение към парламента. Как разчитате това и смятате ли, че обществото дава някакви сигнали, че е готово за нов вид избори, след като няма доверие в този парламент? Вижте, имайте предвид, че парламента по принцип е най-неодобряваната институция в България и то е традиционно. Галп International мери доверието към институциите в последните 25 години, всеки месец. Искам да ви кажа, че тези нива на недоверие от 70% не са нещо рекордно, а са по-скоро част от традицията. На българина да не харесва депутатите. Да не харесва парламента. Вижте, парламента е разглеждан като част, като еманация на целия политически елит. Ясно. Има ли обаче тенденция, точно за това ви питам, дали хората имат някаква нагласа да искат други избори, нови избори? Подобен тип въпрос бяхме задавали през януари месец. Разбира се, нивата са два пъти по-ниски, отколкото по времето на господин Пламен Орешарски. Това е единственото, което сме мерили. Иначе имате предвид следното, че в момента на политическата сцена няма сериозна заявка за алтернатива на това управление. Само по себе си това означава, вие може да го видите и по електоралните нагласи към основните партии, че фактически днес общественото съзнание не е много променено в своите симпатии спрямо 5 октомври. И пред последните парламентарни избори. Да. В парламента биха попаднали, може би, пак 7 партии. Има такава възможност. Всъщност, единствената промяна ще бъде, че партията на господин Бареков няма да прехвърли 4%-та бариера. Всички останали имат шансове и скрит потенциал. Формулата, която ние се опитваме да наложим така в публичното пространство е 5 плюс 2. Защото имаме 5 сигурни участника в парламента, да ги кажем, ако днес има избори, и два, които имат всички шансове. Това са Политическа партия Атака и партията на господин Георги Първанов, АБВ. Имат шансове, останалите са сигурни. БСП, да. ДПС, помогнете ми. ГЕРБ, ДПС, Реформаторски блок, Патриотичен фронт. Как приемат хората обаче реформите, които в момента се извършват? Имате ли подобни въпроси, които сте задавали? Одобряват ли реформаторското начало на кабинета? Не сме задавали точно такъв тип въпроси, които да мерят реформите. Освен това имайте преди, че е много трудно да говорим изцяло за реформи, защото някои реформи със сигурност се одобряват повече от други. Защото, примерно, една реформа свързана с повишаване на пенсионната възраст или с съкращаване на определени лекарства от списъка с безплатни лекарства, вероятно е много по-неодобрявана, отколкото, примерно, една реформа в съдебната система, където всички на всички има ясно, че нито съда, нито прокуратурата са достатъчно независими в своите действия. Факт, прав сте. Благодаря ви много за анализа, който направихте, и обобщението на Галъп за нагласите през месец май. И защото стана дума за съдебна реформа. Борба за Моника Маковей, румънски евродепутат, разбуни духовете в коалицията. Неочаквано тя не одобри готвените промени в Конституцията. Анализ на събитията след минути ще бъде интересно. Останете с нас.